Ние предложихме един доклад, заместник-кмета по транспорт Виктор Чушев, с който да се увеличи градския транспорт на София с 7%. Той включва редица промени, като две нови тролейбусни линии, които да върват между Гоце Делчев и Люлин и между Надежда и Младост. Предложихме удължение на 3 линии, като, например, тролей 3 да ходи в Враждебна, където в момента не ходи електрически градски транспорт, и да стига до Младост 4. Предложихме също така тролей 8 да ходи в Орландовци, където знаете, че обслужването е сложно, а това ще реши един транспортен проблем там. Предложихме тролей 11 да ходи до Надлез Надежда, където ходеше при ремонта на Палаченска. Този подвижен състав, тези промени в градския транспорт, които предлагаме, са предпоставката да бъде осигурено финансиране за 75 тролейбуса и 50 електробуса. Заместник-кмета по транспорт Виктор Чушев има дългогодишен опит в Министерството на транспорта и знае как пари могат да се осигурят от европейски програми. Знаете, че в европейските програми обикновено има нужда да бъдат взети парите. Ами осигурете ги. Аз ви казвам как ги осигуряваме веднага. Само секунда. Когато ти приемеш, когато Общински съвет приеме тези линии, тези промени, ще се знае колко въглероден двуокис се спестява като газове, защото се преминава значително количество автобуси към електрически транспорт. Знае се колко нови пътници ще бъдат превозени и съответно Европейската комисия е много по-склонна да даде финансиране. Обаче това нещо беше блокирано в Общински съд. Много по-добре да се намери европейско финансиране, което реално се пада почти безплатно, отколкото се тегли заедно 400 милиона.